Здравейте хора, днес ще играем на Dead Rails в Roblox с моя приятел на име Митко Стоянов. Кажи здрасти, Митко. Ето го. Здрасти! Ако може да ми се абонирате за моя канал Митак 123. А нека да започвам. Нека. Ние вече имаме 8 победи, както може да видите по звездичките. И правя лоби. Не точно 8 победи, 8000 минавания, 80 000 минавания километра, така че... Да. Аз съм с каска на доктор, той с миньор, за да имаме и въглища, и бандаж. Да, всъщност това е много умно. Ето сега вижте се появяват въглища. На бандажка. Ето ти е на бандажка. Thanks. И едно Snake Oil. Това е Snake Oil, бе. Това е Snake Oil. Това означава да кара да бягаш бързо. Купи. Аз ще ходя да купя още едно въглище. Да, забравих. Абе, ние забравихме да вземем $50, бе. Да, бе. Ти ги вземи, аз ще шла въглищата. Както мога видите, че ние вече сме се развили в тази игра, защото ние играем много на тази игра. Практично около месец сме играли тази игра с тебе. Да, така. Сега ще служи вестниците и да тръгваме. Вижте, значи ние ги слагаме от и тук, защото през нощта зомбитата се качват горе и това е много умно. Те не могат да се качат горе. Защото те иначе така не могат, да. И просто ние седим тук нощта и... да, когато сме до къща, защото иначе няма да има смисъл да това. Айде, карай. Добре, айде, тръгваме. Давай. 50 лева взели ги? Кое? 50 лева взели ги? Да. Добре, карай. И хора, искате ли да ми видите лицето? Просто ти си пусни да те гледат, защото мен ма гледаш от камерата ми е струшена. Щупена, де. Ти виждаш ли ме? Да, бе, ние те виждаме. Всички те виждаме. Ой, чакай, кой е това? Аз трябва да добре. Виж, даже ти пускам да можеш да гледаш какво. Виж, че тук, виж къде е видеото отстрани отдясно, виждаш ли? Да, виждам. Ой, чакай, бе, къща! Верно, бе! Овче сме сляпи.